И здравейте на всички, аз съм Егидан 554. Знам да звучи малко шантално, но сега ще видите нещо, което е прекалено лудо за мен. Не знам, без искам да хрумна и го направих, но не знам дали същото, така че слушайте вие. За сега само това, но като го довърша ще го кача. Няма право такива клипове на FL Studio, така че ще има време на време, поне една седмица ще има един-два клипа. Така че надявам се да ви е харесало. Ако искате да гледате такива клипове още или да довърша цялото такова и да ви го покажа, напишете в коментарите, защото аз така, поне ако ви е харесало, цъкнете лайк, защото аз така нали, ще го направя цялото, ще го снимам и ще го качам, така че пускам го начало да го, надявам се да ви хареса. Yeah! Това е. Ако ви харесва, повтарям, цъкнете лайк. Ако искате да той ще видео клипове, се абонирайте. Ако искате да го направя цялото, напишете в коментарите. Вие ако искате, защото аз ще го направя и чао!